Добър ден. Чисто празник. Аз искам моят телефон да бъде Анамана, песенката. А? Анамана, песенката на телефона да ми звъни това. Ако може. Песенка кажем кючек, Анамана, турски. А? Nokia imam. N73. N75. Да. Абе, бате, искам анам да звъни телефона, лъжена. Аз ще тъба твоето остатък. Ще ебо остата, подкумайно. Не ми познаваш. Ще ти скъса, Аз ще еба напрот след тебе. Аз съм от Шумен, ма ги отверен. Как ще ми намериш? Аз съм улица Хан Вер 9. Аз имам 5 бодигато, Много съм богат, както искам ще си вземам, аз не съм Дилянчи, не ми познаваш. Аз ще еба тойто жената си, Чули? Ти какъв си, Да еба остата българин да еба. Ела Шумен да срещнем. Аз не съм искаме стотинки, педерас, ти си педерас. Ще еба, ще дам 300 евро, искаш ли? Уст евро ще дам, ще ми беше, ще еба с тебе, Шумен. Конжуа, Сионова. Аз имам BMW, С DVD имам, 18 джанти имам BMW, С 2 спуки. Тойто има ли? Тойто има ли? Ти имаш ли пари в джоба си, бе? Ти имаш ли пари в джоба, бе? Имаш ли пари? Аз много съм богат, не ме познаваш, бе. Гласът прилича на Азис, дела. Гласът прилича на... Гласът е в Адис пресел, Ти педал Адис ли си, бе? Вас. Кой е? Вас. Ти какъв си, бе? Шматко. Аз ще теба тойто жената. Кой е? Аз да еба българин, да еба остата. Аз съм в Шумен, ще идваш ли утре? Шумен Хана с Прук 9. Ти виждаш ли ме по телефона, бе? Ти виждаш ли по телефона, ме? Ти какъв си? Колко, ще тъйба путката майна български. Ще тъйба путката майна, Български. Аз съм циган, дълкмразен. Аз съм цигане, бе, Цигане, бе. Аз ще тъйба българите, майка ти ще ви да там.